Здравейте! Днес искам да ви представя на вашето внимание един автомобил, който е доста желан и масов в България. Става въпрос за BMW 39, петата серия на BMW. Модела се произвежда от края на 95-та до 2003-та година. Изключително хубав автомобил, както отвън, така и отвътре. След малко ще го разгледаме по-обстойно. Това е автомобил, който е съчетал в себе си здравина, лукс и, разбира се, спортен дух. Автомобилът, който конкретно ще ви представя, е с дизелов двигател 2500 кубика от старото поколение дизел с обозначение TDS. Само да вметна за тези, които не са карали такъв автомобил и са чували приказки от квартални майстори, че пука и криви глави, че не върви и харчи много, искам да ви кажа, че това не е точно така, защото аз имам вече преки наблюдения от тези двигателя. Имах BMW 3 по-рано с малкия дизел 1.7 и не съм имал абсолютно никакви проблеми с двигател или с каквото и да било дори по автомобила. Нито е загрявала, нито е харчила масло и за кубиците си и конските си сили върви повече от добре. Тук виждате на таблото среден разход от 6,9 литра. Това е смесен разход, но той не може да ви даде точна информация като цяло. Ако сега ви предстои, например, едно пътуване извън града на дълъг път, разхода варира между 6 и 8 литра дори, в зависимост от стила на шофиране. Нещо, което ми прави впечатление, тук като индикации, които са на таблото, примерно за светлини, за отворени врати, много често информацията е грешна. Тук индикира за отворен капак на багажника и светеща лява задна светлина, което не е вярно, просто това е грешка. Грешка в електрониката, която дава автомобила. Това е много често срещано при BMW, но по-скоро е дразнещо, нещо фрапантно. Нека да ви покажа автомобила отвън. Купето на BMW 39 е изключително красиво, елегантно. Автомобила, макар и вече на 20 години, изглежда много добре, красив, елегантен, със спортна линия. Да отбележа, за разлика от предходния модел, който е E34, старата петица, тук като цяло проблем с ръждата няма, което е доста така, може би по-добре обработено с антикорозионна такава основа, и ръжда се наблюдава само при автомобили, карани предимно в Германия, в Австрия. Този конкретно е внос от Австрия, обаче няма ръжда никъде по купето. Това съм го гледал може би на първо място, преди да закупя автомобила. Двигателят е 2500 кубика, както ви казах, с 143 конски сили, 6 цилиндров редови. Лично това, което
На мен ми прави впечатление, вече го изпитвам на така собствен гръб, така се каже. Има, може би, тръгнал проблем вече с горивната помпа, защото от време на време рядко се случва. По време на работа двигателят притриса за момент и после така се стабилизира пак. Има известно подобрение, ако се сипе в нафтата двутактово масло или добавка, но минимално се усеща подобрението. На фона на всичко останало няма осезаема разлика. Но ако дефектира помпата, по-нататък ще бъде ремонтирана. Така че не е някакъв страшен проблем. Като цяло колата е здрава, надежна. Аз лично имам отлични впечатления. Харесваме като возене. Като динамика не е особено бърза и рязка, но това е по-скоро, защото колата е тежка. Тежи 1,5 тона купето, даже малко повече по каталожни данни. Двигателят изисква обороти на 2500, за да се усеща, така че вече набира по-стабилно. И все пак е BMW, това иска обороти. Бензиновите, дизеловите дори двигатели са такива. Просто BMW-то иска да обороти, за да върви. Друго, което мога да кажа, това е кола, която на мен лично ми харесва заради габаритите си. Аз съм така по-едър човек и не се чувствам комфортно в по-малка кола. Ходовата част е изключително добре балансирана от гледна точка на стабилност и пътно поведение и комфорт. Карал съм А6-ца, имах А4-ка преди лично Audi. Возил съм се в Е-класа в очеларката на Мерцедес и мога да кажа, че тази кола е нещо средно между двете като пътно поведение. Примерно Мерцедеса е много плавен, клатушка, люшка, меко вози. На мен това лично на мен не ми харесва, защото все едно съм в кола с изпуснали амортисьори. Не съм свикнал просто така кола се вози. Аудито е много хубав автомобил. Също не мога да кажа нищо лошо, но като цяло задницата му е по-лека и например с по-висока скорост, влизайки в завой, ако набиете спирачки, задницата има склонност към така поднасяне на мокър път. Казвам през спиране обаче. Докато BMW-то, понеже е с задно предаване, диференциала му е разположен назад, има кардан и съответно му е по-тежка задницата, в това отношение е по-стабилна колата при спиране и в така влизане в завой. Сега казват, нали, че на мокър път или пък зимата BMW-то няма каране, това не съм съгласен по никакъв начин, защото първо, като всяка една кола, особено зимата, иска хубави зимни гуми. Значи тези легенди, че BMW-то не върви, според мен се носи от хора, които слагат 10 годишни гуми с 2-3 мм грайфер и после чакат колата да тръгне. Няма как. Ако е с хубави гуми и с минимум 5 мм грайфер, ако каучука не е изпечен, колата има и система против буксуване ASC, което и помага допълнително, се върви абсолютно нормално и няма никакви проблеми. Така че тази кола в този клас е може би най-евтината, ако изключим някои от по-ранните модели на E-класата, но очеларката лично аз не я харесвам. Така не ми допада на моя стил на шофиране и за разбиране като цяло за автомобил. Другото, което е като поддръжка, мотора на BMW-то е с верига, която се сменя горе-долу на 200 000 км и признаците, по които се познава, че е за смяна, това е трудното палене на топъл старт. Тази кола конкретно няма този проблем. Вероятно е обслужена когато трябва. И ето в момента показва 232 000 км. Аз съм я закупил преди 4 000 км от автокъща. Съответно слагаме минимум 100-150 000 сигурно върнати километри.
Нямам представа, но колата си е съвсем прилична. Така че имайте ги преди тия неща, ако тръгнете да закупувате такава кола. Другото, което е много скъпо, дори по-скъпо от турбината и евентуално помпа или дюзи, ако тръгна да се развалят, това е двумасовия маховик, така наречения демпферен маховик. Нов е много скъп, аз дори се плаша и да го погледна като цени, ама ако го сравнявам с другите автомобили с такъв тип маховик, цената му тръгва най-вероятно от 800 000 лева. И ако трябва аз да го заменям, най-вероятно ще търся втора употреба. Намират се такива части, но на късмет като цяло. Маховика се познава по това дали вече има признаци на износване, най-осезаемо прегасение на двигателя. Ако се чува изтракване в предната част на автомобила от към двигателя, почти сигурен признак, че маховика вече се е луфтил и в сравнително не така голям период от време и километри е желателно да се смени, за да не направи по-големи порази по автомобила. Иначе автомобила, понеже не е common rail, а е обикновен турбодизел, дюзите му не са толкова кекави към горивото, което не значи, че трябва да се сипва лоша нафта. Както споменах малко по-рано, там помпата много често дефектира точно с тези вибрации, понякога на празен ход и неравномерна работа, които ви казах, нали, малко по-рано. Проблема се дължи, пак казвам, чел съм по форуми и съм слушал, че проблема е в плочката на помпата. Там се зацапва или се износват някакви вътре елементи, които не подлежали на ремонт. Някой казва, че това било се отстранявало. В начален стадий се оправя с реглаж на тази плочка само, но не мога точно да ви кажа. Нали, не съм механик, не съм работил по такава кола, за да ви кажа абсолютно точно, но имайте го в предвид, че помпата на тия коли като цяло слабо място. Лично аз си пожелавам безаварийни километри с автомобила. Имал съм 3 аудита преди тази кола, едно BMW 3,36 малкия турбодизел. И лично аз прецених, че на моя стил на шофиране и спрямо моите разбиране за автомобил и управление на автомобил, BMW-то е най-идея по-добрата кола като цяло. Не искам да кажа нищо лошо за Audi. Напротив, пак бих си купил дори Audi, но на този етап петицата ме устройва чудесно. Благодаря за вниманието, надявам се да съм бил полезен.